9400 за композиция, 8300 за изпълнение. Играе италиански отбор. От първия ден един стегнат хомогенен отбор. Всъщност Италия винаги е била добра в ансамбловите съчетания. Дори е била световен шампион тогава, когато представителките на социалистическите страни не участваха на първенството в Мадрид 75-та година. Имат и бронзови медали от Хавана 71-та. Имат свой почерк и свой стил в конструирането на едно ансамблово съчетание. Много ефектен момент. Динамична размяна. Мисля, че трябва да обръщаме внимание на това как стават смените на уредите. Тук ми прави впечатление, че всичко е в движение, в приливане, а не в статично състояние. Това е залегнало в новия правилник, защото динамичната бърза смяна на две динамични упражнения носи освен стойност на смяна и на ритм. Игра в пакет, както се казва в художествената гимнастика. Новия правилник наказва соловата игра. Нещо, което помислихме до скоро, включително и на последното европейско първенство в Хелзинки. Чудесна оригинална размяна. Еднакви момичета с еднаква техника на владеене на уредите, фигури, ако щете дори и най-подходящи като психика една с друга, е много трудно. Именно за това не са толкова чести случаите, в които виждаме съвършенството при ансамблите. Много-много работа се изисква, тези, които имат по-големи възможности, трябва в известни моменти да се ограничават. Тези, които не са овладели определени моменти или упражнения, трябва да работят десеторно повече, за да достигнат своите съекипнички. Във всички случаи, обаче, ансамбловата игра е една превъзходна школа за живота по-нататък. За всички тези момичета, които са били в ансамбъл, чувството за сплотеност, за колективизъм, за принадлежност остава завинаги.